В предишния епизод бяхме в Канди. Возихме се във влак сред гледки и красоти. Учихме се да готвим. Спретнахме си двудневен преход в планините, където бяхме изядени от пиявици. Спахме в будистки манастир и групата ни се раздели по интереси. Запътихме се към южните брегове на Шри-Ланка. Там ни чакаше разрушен мост, който временно е заменен с сал с ръчно задвижване, посредством който минава всичко живо или моторизирано. За подслон, предишния ден си набелязахме едни кабанки, обхванати от невероятно спокойствие и уют. 5 къщички с малко ресторанче, където Леля, името не се чете, ни готвеше вкусотии. Дори и вараните ги беше налегнало безвремието. Там, от никъде, изведнъж се появи малката Жечка, която ни стана другарчето за цял половин ден. Заедно с Жечка се отправихме към плажа на Тангал. Тук ще споменем Тангал за първи път, умишлено. Драгият зрител може сам да разбере за какъв див и обхванат от осамотение 10-12 км плаж ни чакаше там. Тук-таме по някое самотно ресторанче само леко напомня за това, че понякога можеш да видиш човешки образ на това място. Вълни, палми, пясък и лагуни. Всичко това се беше превърнало в едно усещане за свобода. Само ние тримата – Дар, Дан и Жечка. Предаваме директно от Шри-Ланка. Скутер, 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 скутер карам. Ей, тъй се джиткаме с скутера из Шри-Ланка. Здраве! Но понякога ни трябва и малко адреналин. Нито лявото движение, нито автобусите камикадзе можеха да ни оплашат. Така много бързо се пренесохме на един китен залив,
Рай за сърфистите аджемии. Ето ни отново от Шри Ланка, от Индийския океан. Оказа се, че за нас сърфирането е фасулска работа. Какво да прави човек в една лагуна? Освен да си вземе каяка и да се запознае с всички знайни и незнайни варани и маймуни, щъкащи наоколо. Но моите стъпки стоят по пясъка. И пак плаж, океан, безгрижие и безвремие. Танцувам с тебе, не свършва празника. И аз оставам, и си оставам. Такъв оставам, твърде късно беше за нещо по-друго. Какъв фалшив герой. Някой да не е чувал за капитан Дан Планета? Ами ето го героят. Пренесъл цели 3 български момичета през реката. Браво, Дан! Браво, Планета! Как станаха 3 българки ли? Ами така, от нищото изведнъж се появиха милите ни нови приятелки Майя и Дара и следващия само синдикално като нас красотите на Шри Ланка. Утрото без аларма е като небе без облак. Някой е спрял земята, а ведрата ти са топли. Гледаме към вълните. Новата ни дружина веднага спрет на друга чудна дестинация – Мириса. Където барът е до морето. А на бара риба,
реге, бира, смях и пак, но в обратен ред. По-високо, по-нагоре, повече, по-много, по-богато, по-голямо, по-добре, по-ново, по-велико, по-красиво, малко по-такова, по-дебело, по-широко, опаковано, готово, по-любимо, по-активно, по-необходимо, по-напред, по-набързо, по-веднага, по-живо, по-велико, по-красиво, по-чисто ново, непременно по-такова, опаковано, готово, по-високо, по-нагоре, повече, по-много, по-богато, по-голямо, по-добре, по-ново, по-огледай се, послушай, поразпитай, помълчи, потанцувай си, почакай, наслади се на момента, забави. По-полека забави, забави. По-полека забави, забави. По-полека забави, забави. По-полека забави. Времето лети, се по-далеко и последи, но по-полека чудно ни върви, като пирати пеят и чакаме, зората времето лети. Нямаше да пропуснем и Гал, бастионът на холандската задморска интервенция в Шри-Ланка. Китен стар град с прекрасни магазинчета и кафененца. И за първи път с много туристи. Следваше черешката на шриланкийската ни торта – Велигама Бич. По заръка на Бея от епизод 1, в последния момент решихме, че именно там ще прекараме няколко безгрижни дни. Къща на самия плаж, океанът топъл като чай, вълнички като по поръчка за забава. Страшно мили и любезни домакини. Какво ни трябва повече? А те, домакините ни, последната вечер ни предложиха да ни организират едно барбекю на плажа. Черупки от кокосови орехи замениха дървените въглища, но нищо не можеше да замени романтичната до крайност обстановка, която на драго сърце ни предоставиха. Запалиха голям огън около единствената маса на плажа – нашата. Запалиха и в кръг факли от кокоси.
Залезът и музиката бяха специално поръчани. Как да не запее от умиление човек? Предаваме директно от Индийския океан. Вземи огън, запали ме, направи ме пепел. След цялата тази емоция, духът ни остана на онова романтично място – Велигама Бич. А ние се пренесохме до Бентота, последната ни спирка преди голямото ни завръщане. И пак прекрасни плажове, пак страшна липса на плажуващи, пак топъл и прозрачен океан. И ето нещо ново. Речно сафари. Помните ли Кешан от Негомбо, негов приятел от Бентота, ни спрет на такова речно сафари, с крайна цел залавяне на маленки крокодил Гена. По пътя към него видяхме какви ли не чудати представители на местната флора и фауна, включително странни птици, прилипи с големина на лисица, и двуметрови речни варани. Плавахме и накрая намерихме леговището крокодилско. А след двучасова борба
Гена беше заловен и опитомен. О, знаеш, много е страшно смайл. Смайл. Какво е усещането ли? Ами, странно е. Като да държиш току-що заловен крокодил в ръце. Ето ги няма с... Е така с... Няма, той даже не е и студен. Смайли, Малко се страхуваш ми се. Ще взема, малко се страхуваш ми се струва. Щем не щем, трябваше и през Коломбо да минем. Огромен, многомилионен азиатски мегаполис, който няма нищо общо с всичко останало, което ми се случи за тези 15 дни в Шри-Ланка. Отново сме в Негомбо, както преди 2 седмици. Отново се събрахме, нашата дружина, и отново се разделихме. Всеки с полета си към България. И да, престоят ни на вашия райски остров беше повече от прекрасен. Благодарим ви и ни очаквайте отново!